А, не, ме кепа, кепа го, взе водата. Аз тък му фана голема риба, точно като пуснаха водата, обаче този път съм с утрата и няма празно биче. Здравейте, твичери! Подготвям се за откриването. Няма да ви обяснявам за всичките тези примамки, които са тук на масата. Има отделни клипове в риболова за начинаещи. Ще ползвам воблери, силикони, блесни. Папагалите ми пречат на интрото, но това няма значение, защото предстои пастървата нова година. Всички пастърваджи очакват с голямо нетърпение това откриване. За някои от тях това е нещо по-велико от нова година. Ще ви направя част от откриването, идвайте с мен и да ги почваме. Добро утро! Добре, на оборище ще ви чакам. Не. Това беше 50-60 см. Първото бейби пастърве. Открихме сезона, хора, на Финишовица с дребно приятно пастърве. Дано да ги спукаме по-натам и да хванеме някоя голяма, защото тази, която изпуснах, беше адски огромна. Към 60 см, но за съжаление се откачи. Хайде да връщаме бебето обратно. Браво! Повикаш, направи се в тето на аватарчето. Да, да. Размера веднага. Кръстосваме тука шпаги, въртележка срещу силикон, срещу муха. Колегата преди малко хвана две хубави американки за първи път на река, се насра от кеф. Наистина голямо приключение. После ще видим. Обаче малката въртележчица им сте пи шорт. 7 дори. Дръбосъците, но едрите ни избягват. Дано до края на деня хванем нещо наистина качество. 59-та риба. И балканките обичат розово. Размера е 20 см. Няма нито една американка, само балканки са. Нарочно ползвам въдица 1-4 за тези риби, защото доставя по-голямо удоволствие. Някога смяната на дори една примамка може да доведе до 10 пъти повече, отколкото обикновено може да хванете. Сега мятахме на силикон, хващаха се някакви риби, по една, две, три, четири риби. Реших да сложам най-малката въртележка, която имам, една румънска ръчна изработка и се хванаха на 20 риби, е така от гол след гол от нищото. Има едри американки, всеки път стартираме от тук и винаги хващаме. Поне фул с риби, може би са безброй тук. Нямат край. Будат се едни и същи, но американките ги няма. Само балканки ловиме. Американките са големи риби. След малко ще тръгнем надолу в дивото, предполагам. Не знам дали има смисъл да се ходи натам или да се върнем нагоре към градската част. Там колегите са ловили риби, но е мазало, затова избягваме да ходим там. Тая въдица ги обезобразява. Е, първата американка, хора. Стига, бе, първото американче, не е истина, красота. Е, сложили сме и меденични куки, за да не ги тормозим рибите. Това е първото американче за деня. 40 балканки, една американка. А,
Той е като че ли покажа това американка ли е? Не, пак балкан. Риба ли хвана? Истинска. На силикония. Ей, глед, какъв американец. А от това мушкар. Това бута. Тук вече е режисиран, а? Ако не сте гледали клипа, където си изгубих телефона точно на това място, може да го видите тук горе или на края на видеото. На някой човек му се е случило същото, само че не са го намерили. Това iPhone ли е? Пишете долу какъв е този телефон в коментарите. Някакъв дисплей. Чакай да събирам бокуците в кеп. Колегата не е успял да си намери телефона на време. Събираме ги в кошчето. Сега отиваме на едно по-диво място, далеч от другите колеги. Нагоре е мазало. После може да отидем да пуснем дрона да видите колко хора има на откриването, но за сега избягваме тълпата, защото риболова си е хоби, което е по-готино да си сам да усещаш природата, а да няма 50 човека около теб. После пак дали съм фанал. Хванахме риба, хванахме риба на метеора. Ей, откачи се! Ей! Хванахме я рибката на метеорите. Хванахме риба на метеора. Ей, откачи се! Ей! Ето я при мамката, но сме изложили единични куки. Може би заради това се откачат вече втора рибка, но това ми е любимия цвят метеорче. Е, сега ще ги пробваме пак. Ей, чакай е там. Доста приятни рибки. Само цутна човек. Врум! Оп, хванах. Той път ще я забава. Ей! Много ме кефи това метеорче как се твичва. Сега ще пробваме да хванем още няколко рибки с него и след това продължаваме с силиконите да видим дали лежи някоя голяма баба тук. Отново на оранжевката метеорка, направо им сцепа шортите на тия бебешоци. Миро за втори път ми хваща шапката по течението. Вече е добре, че си носа резервни шапки, знам на какво съм способен. Намерихме още един телефон, този път цял. Android One. На същото място, дето аз си изгубих моя. Тук при шапката и при втория телефон. Два телефона. Ама не излезна нищо по-читаво. Тук що хванах по-хубава риба и то на тенкарата. Първата по-читава американка. Първото по-читаво американче. И размера се повиши. Сега е време да го пускам. Ей, трябваше да дойдеш при Мишо Туича, при уния пияници, цел ден не мога фанеш една риба. Я гледай какво става. Браво, бе, тигър. Това пише речичката и я фащаш така. Не му покажа нещо. Тък му тръгнах, пак. Е, сай то, ако фане една 60-ка американка, тук направо чупа в бъдиците и ставам геймър. Боби Ерменков ми звъни от работа как върви, викам фанахме хиляди дребни. Оттам той вика звънах на Славчо, викам Славчо е капо цял ден не е хванал нищо, викам чай сега ще му звънна, ще му знам точната въдица, точната примамка и ги опука две риби за две минути. И сега продължава, ако гръмне и той некоя 60-ка американка под носа ми, край, късам си дипломата за художник, ай! Е, това е много красиво американче, красива, много красива рибка, хора. Вземи кеп. Не се шегу, задръж. Това е добра риба, ще трябва да се пуска. Ще трябва да се пуска в лицата. Дърт американец. Кой? Кое бе? Оу, видели го бе? Малко че пошляпаме, ама това не ма излезе без бой. Тая ще скъса, брат. Не дей я влизаш, защото ти като влезеш тя ще избега, аз нямам контрол на рибата. Ей, глед, тя ако тръгнеш скъс, трябва да пусна тенкарото. Да бе, ама тя в момента лежи, брат, аз глед. Ето глед, нищо не мога да направя. Единственото дет мога да направя, мога да ми скъса, е много красив мъжкар. Ако напърнеш и скъса. Това е,
проклятието на танкарата. Сега ще го изведа от вира. Ау, къв е червен, брат, това за снимка ще е смърт. Е там, зад него мине. Сега ще го надхитрим. Ау, какъв е червен, братле. Е там, нека иди зад него. Момчета, ковнахме див американец, откачен, и то с танкарата. Докато давах на Слави да лови, за да спаси капото. Е така, къса. Не влизай там. Виде ли го къв е ягме, брат? Не, отивай в бързата вода, не отивай, моля ти се. Не, край, брат. Тичай, вик, той ме вкара в дълбокото, бе, брат. Буй! Дай кепа тука. А, не, видеме. Ей, ходи го пресрещни оттам. Див дивак. Е, там иди на приказа. Аз сега ще го подплаша. Кучето не е вчерашно. Аз ще пробвам да ти го... Ето, идва, виждаш ли? То ще ни вкара през жиците да ни убие. Да, бе, брат, ама минаваш бързото, сещаш ли си? А, предай се, бе! Не! Избяга. Много хубав американец, за съжаление не успяхме да го хванем. Но борбата поне беше епична. Ей, то колко беше красив за снимка. Кеп, бе. А, не, имаме кепа го взе водата. Аз тък му фана голема риба, точно като пуснаха водата, обаче този път съм с утрата и няма празна. Диче! Фана голема риба, брато. Е го кепа! Е там под моста! Ще ни трябва кеп. Кое? Кепа избегава, рибата е тук, брата е тук. Рибата е тук. Ооо! Буцолос! Да. Аз идвам към тебе. Той как скочи, братле, удари на големата камола. Хайде пак, ама този път сме с макара. Не с тенкара. Водата дойде, пичове, кепа е на майната си. Аз държа голяма риба в силното течение. Въобще всичко е на 6. Обаче много силен американец и пуснаха водата и почна да става опасно. Не. Ще ме вкара навътре. Колегата гони кепа, а кепа отиде още по-далече. Браво! Миро хвана кепа. Аз да се концентрирам, за да не изгуба рибата, защото тази може да ни е последния шанс, защото водата ще придойде. Друго си е да имаш аванс. Дано някой дойде и успее да го кепне, защото идва водата, пичове. А ние сме в най-силното на водата и рибата. Рибата пори е доста силна. Няма никаква надежда да се предаде. Имате ли кеп? Че нашия течението го взе? Ай, как тръгна! Нема да се предаде лесно. Некакъв див американец е мъжкар. Виждаш ли го? Да, бе, то това е опасното, че пуснаха водата. Глед, той запали макарата, чуе. Нема, тръгна си надолу. Не, бе, то е тук, ама разпове, замина ли кеп? Добре. Ще я кепнеш ли? Това е дебела, само ти. Так, избега, дебела ли е? Добре, дано не го изпуснеме. Иди отзад него. Миро, излез от тия буйни води, че тук става страшно. Ей, иди е там и гледай на тея прецукат жиците. Фърли е тази въйца. Много ли е дебела? Добре, сега ще го прикарам към това. А то не искам да го губа. Добре, екстра. Дано да успеем да го кепнем. При тебе. Ама, на другите не губим. Да. Нема да го напъвам. Той ще си излезна. Е, тук ще го мориме на къс пас. Гледай само да не те финтира между краката. Топни го долу. Дърпате водата ли? Та, не е голяма, човек, обаче течението е зверско. Добър ли е? Да. Има много бакуци по въхнот. Его, дигам го. Фащаш ли го? Фащай го. Вътре ли е? Браво, бе, момче! Браво, бе! Евалата, брат, мерси! Евалата! Ето го. Кула сте? Добър. Кула сте? Давай, че тръгнава ни бута водата.
Е, това е пичове, тая успяхме да я лендеме благодарение на колегата, защото нашия кеп замина надолу. Някой, ако го намери от Хайредин, да пише долу в коментари. Докато извадиме рибата и Славчо отиде до Twitch Fishing Shop-а и отиде купи и се върна. Два часа по-късно. Ебавата, ебавата. Дай твоя да не задържаме момчето да си пере риби. Абе, ти нещо, което да е разпечатвано имаш ли? Не, имам към 400 нови примамки. Е, това. Добре. Пробай, ама може и да го избута течението. Не, ще ти дам едно. Само за снимката ли имаш нужда от помощ? Какво си фанал, бе? 60-ка. Ние идваме на мястото, а той вече надрал. Е, па добре, Люска, като умориш след половин час, звънни, ще те снимам. Пак ти предлагам, ако искаш да се гмуркам. Добра ли е? Я, ако тя закачих, направи за знак целата е така. Браво, бе, момче. Ко става? А, честито откриване. Я, мерси на тебе. Ей, какво е това, бе, брат? Как ти гърбицата? Да. Много гърба, бе. Стример ли ти ударя? На блоб. На какво? На блоб. На блобче. На топчето е. Тие, имам от тех. Ама тежко ли е? 3-5 глава. 3-5. Ти на мене такива не си ми правил. Толкова са, бе. Това е от нас, твичери. Преди малко гръмнахме два дюнера XXL. За първи път виждам XXL дюнер, който тежи над килограм. Е, такива басмаци по-големи от пастървите, които ловихме днес. Ако червените точки по пастървите, които ловихме днес, ви харесват, натеснете и червения бутон, ако не сте го направили, и счупете камбанарията. Сега отиваме в хотела и утре продължаваме да ги убиваме. Останете с нас, защото ще е много интересно. Натиснете камбаната и се абонирайте, за да не пропуснете следващото видео. Ай, беше ми много приятно да споделя откриването си с вас. Ай, и до скоро! Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.